Епископската базилика в град Сандански е най-яркото доказателство за разпространението и възхода на християнството сред населението, обитавало средното течение на река Струма. Раннохристиянският храм, изграден в античния град Партикополис, впечатлява със своите размери и великолепие. Култовата сграда е събирала зад стените си многобройните за онези далечни времена последователи на християнската вяра. Тя е била най-представителната сграда в този град и епископът е представлявал града на всички нива от тук. Политически, икономически, финансов. Дори са решавали проблеми с правен характер. Това обикновено ставало в атрия, вътрешния двор към епископския храм. Той е бил ограден от трите си страни с колони, завършващи и с капители в дорийски стил, покрит с тухли, а в центъра се намирал кладенец, който е запазен в автентичния си вид с отвори, към които е била прикрепена дървената част над него. Свързваме кладенеца с това, че може би хората от древни времена, преди да влязат в храма, са се измивали ритуално. Малко на по-късен етап се предполага, че кладенеца пресъхва и може би това предполага изграждането на чешмите, чешмаша Драван, която е на единствената стена от атрият. Тя е с 4 каменни блока и с 4 бронзови чучура, един от които е напълно автентичен. Възстановеният архитектурен план на епископската базилика в Сандански показва как се извършвала светата литургия в античния свят. От атрия, след като били обсъдени важни теми от живота на хората, през тези времена се влизало в нартекса или предверието на храма. В него са запазени част от мозаичния килим, който е на различни платна, като част от него изобразява кантаруса, от който излизат лозовите листа. Отстрани на кантаруса има две птици, а в дъното на самия нартекс има останки от стълбище, което е водило към втория етаж, наречено гинекея или женското място. Нартекса всъщност е помещението, което е било за непокръстените и каещите се хора. Вътре в наосната част или в храма са влизали само хората, които са били кръстени. Великолепие от колонати, стенописи и мозайки изпълват вътрешната част на епископската базилика. Това са едни от най-добрите образци на раннохристиянското изобразително изкуство. Презвитерият е бил отделен от наосната част с канцелна преграда, с мраморни плочи, които са били богато украсени с каменна пластика, нещо ново по това време. Тази мраморна или каменна пластика изобразявала сцени от библейския живот или от Библията. Християнството променя коренно духовният живот на хората в античния Партикополис. Внушителният по своята архитектура баптистерий е служил за извършване таинството на светото кръщение. Кръщелната представлява отделна сграда с четириъгълна форма, с вградена окръжност в средата с басейн. Този басейн е с 4 места, бил облицован с мрамор. Самите стени около басейна, както и колоните, които са около него, са били също богато украсени с стенописи в урални и геометрични фигури. Самият басейн е бил за 4 човека. По това време хората са се кръщавали в една по-осъзната възраст и може би това е налагало и големината на самите басейни. Епископският комплекс в Сандански носи ореола на свято място. Сред ценните находки са титурски надпис на Антим, издълбан върху мраморна плоча, хризмата, печатът на Бог и раннохристиянски масивен бронзов кръст. При археологическите проучвания е разкрит и единственият по рода си мартириум, място, където е бил погребен светец, или пък са се съхранявали неговите мощи.
В центъра на помещението се намира алтарна маса, която е била изцяло украсена с стенописи. Самата плоча отгоре от античен тасовски мрамор, да има две ниши, в които се предполага, че може би са се съхранявали ковчежетата с мощите на светец. Края на 6 век при нашествието на различни варварски племена, които преминават през селището тогава, минават и опожаряват всичко. Местното население трябвало много бързо да се изнесе от тук и се предполага, че може би по-ценните неща са били изнесени. Тук се намира и най-древното язмо по нашите земи. Напълно автентично е, с капак. От едната страна е издигнато пракче, което се предполага и което служи за нареждането на съдовете, които са се пълнили със светената вода и са се изнасяли към храма. В помещението мартириума са открити делви. В някои от тях дори е имало жито. Част от пещ, мраморно корито с отводнителен канал, което предполага, че тук се е приготвила църковната утвар. Епископският комплекс Базилика, Баптистерий и Мартириум по своя план архитектура, стенописи, мозайки е уникален за страната и е значителен паметник на културно-историческото наследство.